Здравейте, днес сте с моя канал и ще ви покажа ето тази невероятна кукла, която за съжаление не е моя, но все пак реших да ви покажа, тъй като на мен лично много ми харесва. И да, нека започваме. Така, ето, това е нейната коса, която има ярко-зелени кичури, а отдолу има син, лилав и розов. Това е нейното герданче, което е много хубаво. И това е нейната дрежка, която отгоре има ярко-зелени ленти. Ето тук. Ето тук има синьо с розово. Тук има нещо като мрежичка, която е черна. И тук отново е синьо с розово. Да, ето я. Ето това са нейните ролери с зелени и черни колелца. Самата подметка е бяла и тук отгоре са розови. И поставката е зелена. И да, това беше всичко от мен. Ако клипът ви е харесал, не забравяйте да дадете палче нагоре, да се абонирате за повече клипове и да, чао!